Alberto! Alberto! Ale! Не забравяй какво ти казах в Корея, като бях. Режи! Режи, Норто! Ути, бате, ут! Ут, ут, бате. Почна да се пичваме! Дай, Мартине! Айде, Марто! Мартин много добре бяга, да знаеш между другото. Вашето е добре да напада. Не, тук откидвах се по-важно, като добре да бягаш и да връщаш. Айде, Марто! Добре! Добре! Вичо, аз нищо не виждам, от тази шима на камера, дай ме те да поснимете, да погледам малко. Да, бе.